Alhamdulillah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आम तौर पर शहीद का मतलब ये लिया जाता है कि जो खुदा ताला की राह में आमीन बेशक ऐसा शख्स जो खुदा ताला की राह में Необикновено мъченик означава този, който е починале по пътя на Аллах Таала, в името на Аллах Таала, въпреки че такъв човек, който е починале, дале жертва на своята душа, той има ранг шахид. Шахид означава мъченик. Аллах Таала за него е отвориле врати за рая за него, но мъченик шахид е много обширно тълкование. Думата шахид означава много обширно. Затова аз на Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам от някои книги и някои хадиси ще ви разказвам. Хадисите от Хазрат Мухаммад саллаллаху, книгите от Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам. Тук, който хора са пораснали в тези държави в Европа, няколко пъти са ми попитали, минали няколко дни в Хамбург, Германия, имаше клас на вакфено, малки деца от че когато вие разказвате за случките за мъчениците и често вие говорите за тях, че те разказват на своите близки, молете, че аз да ставам мъченик. Но това мъченик може да стане този, който е добър късмет. Вместо това да казва, че молете, защо не казват, защо това казва, че молете, че ние да ставаме мъченици? Защо не казват, че ние да победиме ние победиме враговете? И наистина Аллах Таала е обещале на своето джамаат, че победителите ще бъдат. Победа е свързана с тях, крайна победа е на тяхната. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам няколко пъти Аллах Таала е дале блага вест за успехи и за блага и за победа. И ние вярваме това, че много ясно и много ясни знамения Джамаат Ахмадия ще гледа. Слава на Аллах Таала,
ние гледаме вече тези успехи. Даже всяка година, въпреки че има много врагове, хиляди, милиони хора влизат в джамате Ахмадия. И в тези държави също има бед, където много силна, много врагове има и много врагове са против джамате Ахмадия. И ние там гледаме също победа. И това, което джамат разпространява исламското учение пред света, и тези държави, които не са мусулмани, на техните съмнения маха от техните сърца чрез обяснението, чрез тълкуванието. И това, което джамате Ахмадия, тези дела, които прави, тези дела не само, че джамате Ахмадия върви към дига крачки към успеха. Едно време, иншалла тала, ще има голямо чудо, който чрез джамате Ахмадия света ще гледа. И всеки един Ахмади трябва да труди. И всеки Ахмади също трябва да много да моли за много голями цели. Също трябва да има и голями жертви. Жертва за душа. И джамате Ахмадия, членовете на джамате Ахмадия, където и са и къде има нужда, всекаква жертва, готови са да дадат всекаква жертва и също дават всекаква, дали са всекаква жертва. Също жертва е от душата също. И тези хора, които са жертвали своите души, на тех Аллах Тала е дале много голямо ниво за шахадат, значи те са станали мъченици и те са влезнали в раите на Аллах, който Аллах Тала е подготвил за тях. Както аз съм казал, че шахадат мъченик само не означава това. Мъченик, тълкование на мъченик, да влизаме в дълбочина, това тези младежи, които дават въпроси, които дигат въпроси, и голямите, и младежите също, за да разберат нивото на шахадат и да постигат целта на шахадат за мъченик, и всеки един да знае, че какво е нивото на мъченик, и да влизат в удоволствието на Аллах Тала и да влизат, който Аллах Тала е подготвил рая за тях. Хазрат Мухаммад салалам един път е казали на Хазрат Абу Хурайра рази Аллах Тала анху, последовател на Хазрат Мухаммад салалам, че ако само да казваме, че те, които са починали хора по пътя на Аллах, тогава моето народ много малко мъченици са. В муслим книга хадис има, че Хазрат Мухаммад салалам е казали, че който човек с добро намерение желае да бъде мъченик, Аллах Тала на него приема като мъченик. Възможно е, че той може да е починал на своето легло. В битката на Бадър също ние гледаме, че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям на Аллах Тала казали, че Аллах Тала ти си обещал и от твоето име търсиме победа, ти си обещал и търся живота на тези последователи, които са с мен в битката на Бадър. Хазрат Мухаммад салалам не е търсили, че те да станат мъченици, те да бъдат живи. И молили Хазрат Мухаммад салалам, че Аллах, ако те ще бъдат мъченици, ако те да умира, тогава кой ще разпространява твоето име? Аллах Тала, който е дале целта на създаването на човека, това е ибадат, значи споменаването на Аллах Тала. Един истинския момин, вярващ, целта това е на един вярващ, че не само един път да жертва своя душа, даже постоянно да жертва за името на Аллах и за удоволствието на Аллах Тала, да труди и да бъде винаги готов за всекаква жертва да даде в името на Аллах Тала.
И това също има в хадис, че един момин, един вярващ човек да не желае, че той да бъде в битка, но когато налага се в битка, когато настоява друга група и когато някой опитва да вземе душата на един момин, тогава той да не страхува и да не бъде назад и да не отбяга от това. Даже да бъде един храбър вярващ момин и никога не трябва да бъде назад. И когато Аллах Таала е дале разрешение на битките, тогава са воювали с враговете и са дали своята жертва, своя душа са жертвали. И тогава те или станали са победители, или са станали мъченици, но не са страхували. Днесни състояние няма битки, няма войни. Наши, които страхливи врагове са, те зад гръба нападат. Но ако пред нас, когато нападат или когато вредят, тогава пак нямаме заповед от Аллах Таала за битка, за война. Някои хора също, някои Ахмади хора също получават писма, че или отказвай от Ахмадият, или ще бъдеш убит. И тогава един момин да бъде храбър. И най-вече пакистански ахмадици казват, че добре, душата ще жертваме, но никога няма да отказваме от Ахмадият и никога няма да отказваме от удоволствието и от радост от Аллах Таала. Това е различие от един Ахмади момин, който различни състояния винаги е постоянен в своето вярността и своя вяра. Но както съм казал, че за шахадат, за мъченик, Аллах Таала е на пророци и на истински хора и вярващите хора. И Аллах Таала е учил една молитва. И това какво означава? Тази молитва, какво е философия на тази молитва? Какво е дълбочина на тази молитва? Да разберете това, Аллах Таала е милостив към нас и на нас е изпратил Месия Мауди, Махди Мауд алейхиссалату вассалам, и Аллах Таала ни е дал възможност, че ние сме вярвали на него и той е открито и ясно ни е обяснил, че това какво означава. Сега аз, както съм преди съм казал, че мъченици и пророци и вярващите и святи хора, когато всички няма да разказвам, но както въпрос дигат за мъченик, и това също аз ще обяснявам, както Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е тълкувал, както той е обяснил на нас, защото разказваме за шахид, за мъченик. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещания Месия на различни места за шахид, за истинността и важността за шахид, значи мъченик, какво ниво има, какъв ранг има, каква позиция има. И от това ще личи, че да бъде човек шахид, мъченик, да моли, че той да бъде мъченик, защо е задължително да моли и какъв шахид мъченик той трябва да стане. И защо един истинския момин вярващ трябва да мечтае, че той да бъде мъченик. Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам, обещания Месия е казале, че обикновени хора само това разбират, че шахид мъченик означава, че който човек умира в битката или да почине в реката или в някаква страшна боля се починале. Но аз ви казвам, че не е само това е дефиниция и не е само да правите много малко обяснение или тълкование. Истина това е, че мъченик този е, който получава силата на Аллах Таала за постоянността и никой земетресение или обедствие или бедствие, никой не може да на него да даде, че той да бъде назад. Той винаги напредва и винаги е силен. Ако заради Аллах Таала той трябва да жертва за душата на Аллах Таала, заради душата на Аллах Таала, тогава той винаги получава храбростта от Аллах Таала и без да тъгува или без да притеснява или без да страхува,
той е готов да жертва на своя душа без някакво колебание, без някакво мъка. Той е готов да жертва на своя душа. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че той иска, че многократно да получи живот и многократно да жертва за името на Аллах този живот. И такова вкус и желание той получават, че всяка една сабия, който удари на техното тяло и всяка една рана, който измъчва на тях, това дава на тях един нов живот и една свежост. Това означава мъченик. И шахид означава шахед. Шахед означава мед. Че тези хора, които молят и трудат в своето ибадат, в своя молитва и са готови, че да приемат всекакъв проблем или всекаква мъка, тогава те като мед получават един много сладък вкус. И както мед лекува всички болести, тези хора също лекуват много болести, които са другари на тях. Те получават беркет и заради техното другарство, техните проблеми Аллах Таала решава. Значи, те истинските добрини, които те правят, че те върват по пътя на Аллах Таала, те получават от удоволствието на Аллах Таала. Това е нивото на един шахид. Тези хора, които са другари на тех или те, които са приятели, Аллах Таала заради тези приятели маха на техните проблеми. Шахид е на този ниво, мъченик означава на това ниво, че той гледа на Аллах Таала и ако не, тогава той вярва. И това също означава една добрина. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, който е казал, че мъченик, нивото, ранг на мъченик това е, че на всяка една работа той гледа на Аллах Таала и вярва, че каква е работа той върши, той вярва това, че Аллах Таала наблюдава на мен. И когато това е състоянието, тогава вниманието е винаги към добрите дела. И човек не може да върши грешни дела или лоши дела. За съществуването на Аллах Таала, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, тогава това е добрина. Добрина какво е? Ехсан какво е? Тогава ехсан, това е, че Аллах Таала ви е дал заповед, че вие на него и с неговия създание да бъдете справедливи. Есан означава справедливостта. И после е казали, че грижете права за Аллах и за права за хората. И ако има още повече, значи ако имате възможност повече, тогава бъдете милостиви. И такъв начин трябва да вършате добри дела, че се едно вие гледате Аллах Таала пред вас. Тези, които задължения имаме, това трябва да праваме. И ако имаме повече нафал задължение, че трябва да имаме силна връзка с Аллах Таала, ако това да правите, това означава добрина и това ви водят на тези нива, които са на нивата на шахадат, нивата на мъченик. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, грижете за права на хора и също не само това, че постигате на високи нива и да участвате в тези хора, които са станали на мъченик. Първо трябва да грижете за хора, да бъдете любезни и обичате на тях. И след това след това Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал за справедливостта. Това изисква, че да имате силна връзка с Аллах Таала и да вярвате, че освен Аллах Таала никой не служава да се моли, никой не служава да уповаваме освен Аллах, защото той е създател в този живот и той е дале начини на живота и той е повелител, който на нас грижи до създаване, от създаване до смъртта. И не само достатъчно, че един вярващ само това да вярва,
че достатъчно е тези неща да вярваме. Или само това да вярва, че Аллах Таала на всичките сили принадлежи на Аллах Таала. Не само това. Трябва да напредва всеки ден и трябва да има успеха. И това е, успеха е това и напредък е това, че вие така да бъдете скромни пред Аллах Таала, че така да бъдете постоянни и силни в своите молитви и толкова уважение да има пред Аллах Таала. И от сърце трябва да молите, който от сърце да излиза ибадат, това да бъде вашия състояние. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, че така дълбоко да влизате в обичта на Аллах Таала, че вие сте гледали сте Неговия величие, Неговата красота, Неговата сила. И когато човек гледа никога гледа всичките сили, които никога не свършат, и той вярва с силна вяра и уповава на Аллах Таала и обръща внимание към ибадат, и тогава той не може да върши някакво лошо дело, който е срещу удоволствието на Аллах Таала. И когато това състояние ще бъде, това е нивото на един шахид, нивото на един мъченик. Това също е обяснение и тълкование, че когато ще имат такова връзка, тогава още една сила има. И тогава, заради удоволствието на Аллах Таала, човек винаги е готов за всякаква жертва. И тези всички неща, не заради някакъв натиск, даже това, който по пътя има трудности и проблеми, те дават спокойствие и радост. За всеки един проблем човек стои с дигната глава и храбър. Никаква мъка, никакъв проблем или никаква мъка или страх няма, че ако аз съм слушал еди кое ходжа или техните заплахи и да съм оставил Ахмадият, тогава сега аз, който прекарам проблеми да бъда спасен, това никога един вярващ човек никога не мисли. Ако наистина той е вярващ човек, даже той е за силата на вяра и вярата в Аллах Таала, за съществуването на Аллах Таала в тези всички проблеми, той получава едно спокойствие, един радост. Това е нивото на един мъченик. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, нивото на шахид, мъченик, тогава човек постига, когато човек моли и ибадат прави и всекакво удобство да жертва заради ибадат на Аллах Таала. Не само да жертва, даже да постигне на този ниво, който чрез който той да получи едно спокойствие от Аллах Таала заради този дело, който той е правиле заради Аллах Таала, че своето удобство, своето желание, своето мечти е жертвале. И той е да чувства в един много приятен вкус в своя молитва. Да не отъкчава от молитва се, както човек, когато яде меда и чувства един много приятен вкус. Един вярващ човек, момин човек, когато обръща внимание, когато на своя молитва е към ибадат също, да не бъде някакъв натиск или някакво задължение, някаква глоба или такса. Всеко едно дело, което той върши заради Аллах Таала, това от сърце, това дава удоволствието на Аллах Таала и това ни дава нивото на един мъченик. И така също всекакво лошо дело или лошия характер, който човек отказва, и заради това отказва, че Аллах Таала е забраниле, и аз искам да получа удоволствие и радост на Аллах Таала и искам да бъде силна връзка с Аллах Таала. Защото Аллах Таала наблюдава всичките дела и Аллах Таала гледа моето някой дело да не бъде, че Аллах Таала да не бъде доволен от мен. И тогава тези всички неща,
пречат, че човек да не върши лоши дела и да върши добри дела. И още повече на него вяра става силна. И това е целта на един вярващ човек, че той да напредва в добрините. И това е целта на един вярващ човек. След това Хазрат Масих Мауд алейхиссалам още ни е обяснили, че обикновени хора за мъченик само това са мислили, че мъченик това е, че който е починал чрез някакво оръжие или внезапна смърт е получиле. Тук един хадис също искам да ви разказвам, че Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям е разказали, че тези хора, които са починали и те, които участват в списък на хадиса, и те са 5 в хадиси има, че Хазрат Мухаммад салалаху е казали, че мъченици са 5 вида, който е починали в въздуха, който е починали от болест на корема, някой, който е който пътува, който умира в името на Аллах Таала и който върху който е паднало някаква сграда, и не само означава, че човек да почине но има и други нива на шахадат за мъчениците. Всеки един момин, всеки един вярващ човек трябва да търси тези нива, тези Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, според мен шахид дефиниция означава това, не само означава това, че негово тяло трябва да бъде късан или парче да бъде правен. Това означава, че садик, значи истинския човек има силна връзка с пророци. Началото аз съм казал, че трябва да молите една молитва, че тези хора, които вършат добри дела и изпълняват Аллах и неговите заповеди, те са истински хора, мъченици и справедливите хора. И спомнете, че садик има една пряка връзка с пророк и шахид е кумши на садик, значи с справедливите хора. Но садик и шахид, мъченик и справедлив има различни нива. Не сега спорваме, че справедлив може да стане мъченик или не, но всекъде, където гледаме, че дали е това чудо, те трябва да те са по-различни от своя ранг и своя позиция, и затова Аллах Таала е казале, че тези, които добри дела има, те чрез своя характер, чрез своя практика показват. И без някакво страх или показ пред хора, те не показват такива неща от себе си. Лицемерие или някакъв натиск или някакъв страх. Даже това е негово характер е станало. Това е негово характер. Няма някакво колебание, че като един просък човек идва при някой човек и да търси нещо. Може да има или няма. Ако той иска да преструва пред хора, тогава той трябва да даде нещо. Или да показва, че аз съм богат. И може от сърам нещо може да даде на просък. И ако не заради Аллах Таала, тогава заради страха или от сърам от хора, че хора ще казват, че той е богат, е възможен и не дава. Но такива чувства няма в мъченик. И неговата сила се увеличава. И колкото се увеличава силата, и толкова по-малко мъката и болката остава. И той не чувства никакъв натиск. Всекакъв проблем той заради Аллах Таала търпи. И той е готов и без някакъв страх и без някакво колебание или без някаква награда, той винаги е готов. Например, ако има главата на слон една мравка, и той какво ще чувства, че някаква тежест има или някаква болка има? Така също един вярващ човек въобще не чувства никакъв страх, никаква болка, никакво колебание.
И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, че мъченик или мъченик означава чувствата от сърцето трябва да бъде толкова силна. И както преди сме казали, че вярата, това да бъде, че всеко едно дело Аллах Таала наблюдава. И всеко едно дело заради удоволствието, заради радост на Аллах Таала ще правим добри дела и добрините. Тогава винаги личат истински добри дела. Значи, причината не е, че те вършат добри дела, че света да гледа или да преструват. Целта това е, че Аллах да бъде доволен от тях. И то не е само то после става на характера на един вярващ човек, защото той постоянно труди, всеки ден труди, всеки миг труди. И освен удоволствието на Аллах Таала, той не мисли нищо друго. Ако има шанс, че да служат на джамат, тогава добър начин някой да служи и да върши някакво дело. Той не е заради това, че някой да ми хвали. Даже заради това, че да получи удоволствието на Аллах Таала. И заради това, че това, както той служи, в характер е влизнало. Че без това няма спокойствие, няма радост. Някои хора са неспокойни, когато не дават някакво задължение на тях, някаква работа на тях. То Хазрат Масих Мауд алейхиссалам даде един пример, че ако един просък да отива при някой и често на този просък, когато отива при някой светски човек, той нещо дарява на него, но често има представа или покус пред хора или преструване. Но шахид, мъченик, не върши тези добрини, защото негово характер е вече, неговото адет вече е станало. И това характер, който заради добри дела, които влезнали са в характер, това вече всеки ден се увеличават, всеки ден напредват. И никога не има тези чувства, когато те вършат добри дела. Че аз съм вършил еди коя голяма работа и аз да бъда хвален пред хора или да получа някаква награда или аз съм вършил някакво джамаат работа и хора, които има пост, те да ми възнаграждават. Не. Мъченик само заради удоволствието на Аллах Таала върши добри дела. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам своя книга Триякул Кулуб е казали, че нивото, ранг на шахадат на мъченик, това означава, че когато човек на своя вярата на своя сила толкова да вярва на съдния ден и на своя повелител, че все едно той гледа на своето материално, телесно материално око и на всеко едно решение на Аллах Таала, без някакво притеснение в негово сърце влиза като мед и на всичките на негови гърди получават едно спокойствие. И в сърцето има едно спокойствие. Иначе мъченик означава този човек, който заради силата на вяра гледа на Аллах Таала и получава от Аллах Таала един приятен благ мед и заради това той означава мъченик и това е като знамение от Аллах Таала за един вярващ човек, че той е мъченик. Да, той да вярва също на съдния ден, но какво е вяра върху това? Всеки знае, че съдния ден ще има, но вяра какво има? Че в този свят с Аллах Таала да има връзка, силна, пряка връзка да има. Светски хора също на своя любим търпят много голями проблеми. Аллах Таала, който е най-любим от всичките любими, заради него колко трябва да търпиме проблемите, докато светските обичи намаляват с времето или свършат в този свят тези обичи, но плодове от обичта на Аллах Таала и в този свят също и от въдния свет още тези плодове се увеличават.
добри дела, които ние сме вършили в този свят, ние влизаме отвъдния свят в раите на Аллах Тала. И тези добри дела, които върши човек в този свят, наистина някога са много тежки. Един човек, светски човек, може да лъже и да подготви за себе си някакво добро нещо, но един вярващ човек никога няма да лъже и никога няма да има полза от лъжа. И никога няма да лъже той. Даже някога истината дала е голяма загуба на един вярващ човек. Например, Ахмадият е една голяма истинността, че Аллах Тала е обещал, че идващия обещания Месия и Махди е дошъл и ние вярваме на него. Но тази истина в много държави е създала проблеми за Ахмади хора. Най-вече в Пакистан има много голями проблеми за ахмадийците. Много голями наказания получават, но пак те вярват. И тук също искам това да ви казвам, че Ахмади заради своето лошо положение приселват в Германия и са дошли защото заради истина те са приселили от своите държави, но когато те идват тук в Германия или в европейските държави да получават статут, ако те ще лъжат, тогава цялата работа е вече развалиха те. Защото в тези държави хора оценяват истината. Ако истина ще казвате и само това да казвате, че някои хора има много силно състояние и дела, жали са бои, има много силни врагове, но има и много такива, които няма никакъв проблем. Само истина това да казват, че на нас постоянно измъчват и заплахи и срещу Ахмадите има закон и те са взели от нас свобода и спокойствие. И сега такива състояния, че ние не искаме това да живееме. Всеки човек има за търпение едно ниво или една сила има, една граница има. И сега в Пакистан има милиони пакистани, иншалла Тала ще живеят в Пакистан, но всеки един човек има различна граница за търпение. Да казва, че ние нямаме вече сила да търпиме и ние сме дошли тук. Тези хора разбират и са любезни. И те дават статут или виза, но ако лъжат, тогава заради една лъжа, няколко лъжи трябва да лъжат. И така също техното дело също отслабва и отказват или, например, някои приемат статут, тогава това е истината. Истина това е, че такъв човек е далече от своя Аллах и Аллах Тала е сърдилен на него. Значи заради своя удоволствието на Аллах Тала винаги трябва да бъде пред нас. Аз на кого съм казала, че трябва да казвате истина и че такъв начин да дадете своето дело, и те са казали истината и също те са молили на Аллах Тала и техните дела, аз съм гледал, че много бързо са получили статут. И заради един хадис, който държи на истина и заради светските проблеми, когато приселват, те също са мъченици. Абу Дауд има един хадис, че Хазрат Мухаммад салалалаху алейхи казале, че който човек заради своя религия да има раздор или да няма раздор, той е да пресели на друго място, той е пред очите на Аллах Тала шахид. Ако същото място той да почине, той е мъченик. Хазрат Мухаммад салалалаху рецитирале, че тези хора, които вярват на Аллах и вярват на Хазрат Мухаммад салалалаху, те са пред Аллах Тала мъченици. И също Хазрат Мухаммад салалалаху казале, че някои хора заради своето спасение отиват приселват на друга държава. Те ще бъдат с Иса ибн Мариям на едно място.
и вие сте дошли тук заради вярата и вие сте приселили заради вярата, тогава напредвате в вашата вяра и да вярвате, че съдния ден ще има. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам едно място е казале, че Аллах Таала ще търси сметка. Съдния ден ще има, Аллах Таала ще съди. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам още обясниле, че когато е истина, че съдния ден ще има, Аллах Таала ще съди, тогава чрез законите на Аллах Таала да прекарате живот и защо да не имаме възнаграждение? Защо заради светските мечти човек да покани наказанието на Аллах Таала? Това е друга тема. Но разумето това е, че който ще вярва, че съдния ден ще има и да вярва, че Аллах Таала съществува и той е също шахид, той е също мъченик. Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам още ни е казале, че шахид величието това е, че в мъките, в проблемите, в болките, той е толкова силна вяра и толкова силен характер и здрави стъпки да показва, че който да бъде за него едно голямо знамение. И след това Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казале, че докато вяра да бъде силна, и толкова силни дела също стават. Колкото е силна вяра, делата също толкова са силни. И докато това вярата да бъде толкова силна и зряла, ако това да бъде зряла вяра, тогава този момин е нивото на мъченик, защото никой дело не може да пречи на него по пътя на Аллах Таала. Той на своя най-любимата душа също ще жертва заради удоволствието на Аллах Таала. Значи да бъде човек мъченик само, че той е починале с някой оръжие. Даже мъченик означава, че да има силна вяра и да получи удоволствието на Аллах Таала чрез своето всеко дело. И когато вършите дела, тогава да вярвате, че Аллах Таала ви наблюдава. Накратко аз това ще ви казвам, че Аллах Таала за един момент какво е дале нивото на един момин за вярата. Аллах Таала е казале, йоминуна бил гайб, че вярвате невидимото, спазвате молитвата, жертвате част от това, който ние сме им дали. И вярвайте на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, вярвайте на обещания Месия и нашия имам. Аллах Таала е казале в бил ахирати хум юқинун, че тези хора, които вярват на съдния ден, значи вярват на невидимите неща и вярват и най-голямо на края на света, идването на обещания Месия е. И затова Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казале, че в този стих часто, че в бил ахирати хум юқинун, че Аллах Таала е казале, че задължително трябва да вярвате на обещания Месия. И за силата на вяра Аллах Таала е казале, че напредвайте и да бъде по-силна вяра. Това е знамението на един вярващ човек. Това е знак на един вярващ човек, че той най-вече вярва на Аллах Таала от всичките неща. И това всеки един момент винаги трябва да вярва, че от всичките неща най-вече трябва да обича на Аллах Таала. Ако не, тогава не е вярата. После вяра на Аллах Таала, вяра на книгите, вяра на ангелите, вяра на пророците, вяра на съдния ден. Тези всички неща са задължителни за вярата и те трябва да напредват в това. И Аллах Таала нивото на вярата, това е също е казале, че когато пред вярващите хора да споменават името на Аллах Таала, тогава заради страха техните сърца също страхуват от Аллах Таала. И после казале, че вярващите са хора, тези хора са, които джахад правят по пътя на Аллах Таала. Различни джахади има, че един джахад е с оръжие. Това забранено е вече на времето на обещания Месия. Няма никакви войни, няма никакви битки, няма никакви джахад с оръжие. И това, което джахад е задължен на всеки един ахмеди, на всеко едно място и всяка една държава трябва да прави,
И заради силата на вяра и за мъченик, това е един джихад срещу себе си, където трябва да поправяте на своя характер. Това е задължението на всеки един Ахмеди. И това джихад на всеки държава и на всеки едно място може да прави. И всеки Ахмеди, който е дошъл в тези държави, той да участва в този джихад, че да поправи на своя характер. Това е също един джихад. И после това е казал, че заради удоволствието на Аллах Таала да приселите, това е също част от вярата. И също един знак от вярата, това е, че когато викат за изпълнението на заповедите на Аллах Таала и те казват, ние слушахме и ние изпълняваме. Не, че от едно ухо да слушат и на другото да хвърлят, и даже те слушат и веднага изпълняват. И това е знамението на един вярващ човек и това е знак и разлика от другите хора. Че не само тези думи са това, че вие сте слушали, са достатъчно. Вие трябва да изпълнявате и както и такива дела, които показват на право изпълнение от вас, че вие слушахте и веднага изпълнявате. И когато така ще трудите, тогава ще бъдете истински вярващите хора и тогава ще вървите към тези нива, които ви дават нивото на шахадат, значи на мъченик. И ще вървите на тези пътища, които върват на мъченици. Момин не е момин работа не е това, че да спори, че това е дефиниция на еди кое заповед или това заповед е труд или да търсят оправдание. Това не е работа на момин човек. Такъв не е момин човек. Момин, вярващ, когато слуша заповед на Аллах Таала, техните сърца търперят. Това е един вярващ човек и след това пред Аллах Таала те вършат всичките заповеди на Аллах Таала и търсят силата на от Аллах Таала и правят съжде. И после те напредват в обичта на Аллах Таала, обичта на пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Тези са важности, тези са знамения или знаци на вярващите хора. И както Хазрат Масих Мауд алейхи ислам в условия на беят е казали, че заради обичта на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и вяра на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и мисия на Хазрат Масих Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, чрез предсказанието на Хазрат Масих Мауд Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, Хазрат Масих Мауд алейхи ислам дошъл с него, трябва да бъдете свързани и вярвате на него. И тези са важности на един вярващ човек и когато ще има тези важности или тези характери, може той да какъв смърт да почине, той ще бъде мъченик. Значи ние трябва да опитваме, че да стигнем на тези нива и трябва да имаме силна вяра в Аллах Таала. И съдния ден трябва да имаме силна вяра. В своето всеко дело трябва да вярваме, много силна вяра трябва да имаме на всеко дело, когато вършиме, че Аллах Таала ми наблюдава. Заради Аллах Таала всекакъв проблем да търпиме, да търсиме от Аллах Таала силата и такова сила да вярваме, да търсиме от Аллах Таала в вярата, че толкова силна вяра да бъде, че никаква алчността, светска алчността или някакво мечти да не на нас да дадат колебание, да вършене на добри дела, от всекакъв страх, от всекакъв трябва да пречистиме сърце и без някакво притеснение да вършиме всеко добро дело. И всеко едно добро дело да бъде нашия характер и постоянността и напредък, да търсиме от силата на Аллах Таала и да търсиме такива нива за ибадат, които да ни дават възможността, че ние да бъдем близо до Аллах Таала. И това са тези нива, които момин трябва да получи и за това трябва да вярва. Има ли някой истински вярващ човек, който да казва, че ние трябва да молиме за шахадат, за да бъдем мъченик? Да,
един вярващ човек задължително трябва да моли, че той да бъде мъченик, да бъде истински момин. За Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, който малко, накратко аз съм ви обяснил, наистина те са тези, всеки един човек трябва да приеме и трябва да прекара живота чрез неговите съвети и думи, които той ни е казале. И когато ние ще постигнем на тези нива, тогава без някакво притеснение, че ние дали жертваме душа чрез някакво оръжие или ние в света да живееме, светския живот да живееме, пак ще бъдем мъченици. Амин. Миналия джума, аз когато съм казал, че един мъченик е станале и нямаше подробности, и днес, иншалла тала, след джума намаз на този мъченик ще правам джума намаз на негово име Мукаррам Максуд Ахмад Сахиб. И баща се казва Наваз Ахмад Сахиб. 7 декември в Койта, Пакистан, той е станале мъченик. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Неговата баба е станала Ахмади и тя е директно прабаба и тя е правила бед директно с ръцето на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Те са приселили в Сахивал, после са приселили Койта. Той е роден в Койта. Той е бил 31 година и той е 10-ти клас е завършиле и с своя баща е работиле за построеж. И същата година в ноември неговия брат са убили. Той е станал мъченик. И преди смъртта на брат той е работиле и малко време също е работиле на магазина на своя брат. И така и случка е станало че 7 декември Максуд Сахиб със своя слуга е отишале на Хардвърк магазин и оставиле на слугите в работниците в магазина и тръгнале, че деца да остави на училище. Когато е върнале, няколко непознати хора, двама са стрелили на него и така 5 пъти са стрелили, 4 пъти са стрелили в глава и 1 път са стрелили в рамото. Веднага са водили на болница, но наранен бил много силно и той е починале в болница. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Както съм казал, миналия месец на него голямия брат са убили и този месец на 2009 година са отвлечили на него и след това много голяма сума са взели и са освободили на него. Мъченик много желаеше да служи на джамаат. Когато имаше някакви програми, джамаат, когато правише за някакви помощи, той винаги е напред и винаги е дариле своя кола. И тези хора, мураби, които са отишли на Койта, той е служиле на тях и радвале. Винаги е биле дежурен за охрана и радвале и за петъчна молитва и биле охрана. С главен председател Койта той е казале, че покойник, мъченик е бил много любезен, много обикновен характер, никога не е сърдиле на никого и никога не е дале шанс, че някой да сърди на него. Някога враговете някакъв строг начин са говорили, той е усмихнале и някога вкъщи идваше и разказваше в семейство и някога е плакале. Не, че той не чувствале, но пред враговете никога не е карале. Той е казале, че
Главен председател казале преди смъртта няколко дни, обадиле и казале, защо не сте дошли да вземате чанда. Много обичале на своя съпруга и децата, никога висок глас не говориле с семейството. Винаги грижиле на семейството, на родителите също. Неговия баща Наваб хан Сахеб и съпруга и един син Масрур Ахмад, който е 9 години, и дъщеря Мария Максуд 7 години е, и 2 сестри също е оставили със себе си. Негова майка е починала и мащеха е жива. Неговия баща е ожениле. Молем Сълтатаун е пишеле, че много обикновен и скромен човек е биле. Неговия характер е биле и домашния характер е биле, че на мураби и на муалим много грижили са и винаги са грижили за намаз център, на центровете са чистили. В неговия дом са били намази и след това в едно клас, иджлас. Той е винаги грижил за възпитанието на деца. Даже той това е мислиле, че сега е толкова лошо състояние, в който и трябва да преселваме. И той трябваше да ми пише писмено. Аллах Тала решиле така, че той Аллах Тала е дале на негово шахадат, станале мъченик. Неговия баща само имаше 2 синове и 2 синове са починали, са станали мъченици. Един брат миналия месец и той на този месец. Преди смъртта той е казале, че о Аллах Тала, ти си взел на нас 2 сега да отмъщава и на тези жестоки хора. Аллах Тала да даде най-доброто място на него в рая. Това било съдбата на него, че той да бъде мъченик. Аллах Тала да грижи за неговите деца и Аллах Тала да бъде закрила за неговите деца и Аллах Тала да даде търпение на неговата съпруга и на родителите също. Аллах Тала да даде наказание на тези жестоки врагове. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر